Уважаеми зрители, в началото на всеки месец тук гостува от самото първо издание на Евродиков от Ромото Трио. Не знам до кога ще гостува. Чакам всеки момент на някой от тях да нещо да му се случва, но те се явяват всеки първи петък на месеца и сега, за съжаление, са тук. Адвокате, гледаш ме малко така. Преди малко ти казах нещо, което те изненада, че в Правната комисия на Народното събрание трима не са юристи по образование. Аз съм изненадан, че не са всичките, съдейки от това, което друбат в парламента, кой там е с юридическо образование изобщо. И Герджиков събрал 20 елитни юристи, само че инженер Караянчева, откакто е на власт. Той, Главчев, ги е образувал тая комисия, този съвет, обаче идва Караянчева на власт и не ги е събирал цяла година и той... Е, съкъм, изобщо не им трябва такива, за какво си, естествено. Тя, ако правилно разбрах това, което каза Герджиков, че в самото начало по някакъв законопроект, меч за административно-процесуалния кодекс, са пуснали около 600 и няколко предложения, какво трябва да се промени, за да изглежда както така, трябва. Така. И никой повече не ги е потърсил. Повече не ги е потърсил за нищо. Защото 600 и няколко предложения на АПК, който няма толкова членове, значи това означава, че те са го написали изцяло наново. Той не беше гост по-рано предаването. Припомням, той си обясни тия безумие, но сега предлагам едно видео да видим снощи от централните новини на BTV, защото не става дума за нещо абсолютно зловещо и кошмарно. 17-годишният Краси от Шкорпиловци, който чакаше за белодробна трансплантация, загуби битката за живот. До последно за него се бориха медиците от варненската болница Света Марина. Краси страдаше от рядко генетично заболяване. Последните месеци от живота си момчето беше свързано с кислороден апарат. От миналия месец май е в листата на чакащите. Няма къде и никой не иска българите да ги трансплантират бял дроб в чужбина, защото поради безумието на Министерството на здравеопазването не е удължен договор, който имахме с единствената клиника, която трансплантираше българи в чужбина, в Виена. Говорили сме за това. В началото на предаването говорихме, професоре... Диков, аз имам опит в тази насока с мои най-близки роднини, дори и с детето си. И съм запознат с тази криза доста отдавна. Всъщност, ако съберете пари от тук, от там, операцията е възможна, но не от държавата. Не трябва да се разчита на държавата. Както виждате, в конкретния случай държавата е убиец. Правителството уби дете. В буквалния смисъл на дума. Това е четвърта жертва, предната жертва беше октомври, където... Жертва на правителството и на неговото безумие, тъй като в момента дължим на болници в чужбина 260 или 270 милиона. Огромна сума и когато пишете до болницата, писмото ви остава без отговор, защото са любезни. Защото не могат да ви кажат, вашата държава живее в някакъв ад, вие сте обречени от вашата собствена държава, ние не можем да поемем такова лечение. Те просто не дават отговор. И се занимавате с писане на писма и имейли в цяла Европа, а дори и в Америка, ако се наложи, но шанс няма да получите. Защото по-важно е шосето да бъде дадено без обществена поръчка 134 км магистрала и там да се похарчат милиарди, защото е по-важно да се раздават пари за глупости, защото 20 милиона са дадени, вчера разбрах от министъра на културата, за инфраструктура в Пловдив, Европейска столица на културата, но той самия не знае къде са отишли. И това е непрекъснато додаване, увеличаване, само колко бяха премиалните, които получиха държавните чиновници. Я да си помислим за тази сума. Ако тази сума беше дадена за изплащане на дълга ни в клиниките, нямаше ли да бъде 300 пъти по-добре? Това е отчаяващо с тези лечения в чужбина. Особено с деца. Просто то няма... Още 13-14 българи са обречени на смърт, защото никой не иска никъде в Европа да ни... Това е престъпно поведение на правителството. Това е. Те убиват хора по този начин. Арман... Не знам какво да кажа. Много е... Не е тъжно, то е мрачно просто, защото понеже някой отказва да си раздвижи химикалката, умират хора. Оказва се, че с химикалка се убива по-ефективно, отколкото с оръжие. Тъжното е, че се случва пред очите на всички. Всички виждат, всички чуват това.
Всички тайничко се успокояват, че не става дума за тяхното лично дете и преминават на следващата новина в емисията, която примерно е две избягали кокошки или автомобил паркирал на грешно място. Или бе, пенка бе! Пенка, кревата да, пенка! И въобще сме се върнали в онези времена, в които се занимаваме с междублокови пространства, с... Не, че има нещо лошо. И това са проблеми. Но когато се крадат наистина стотици милиони, когато умират хора, когато виждаме безнадежна глупост във властта, тъпота в прекия смисъл на думата и въпиваща корупция, да се занимаваме с тези битови случки, които винаги ги е имало, има ги и ще продължи да ги има. Това е част от насаждането на онази цялостна кампания, която гласи народа ни е прост, той докато не израсне, докато не сублимира интелекта му, докато видиш ли не се извиси и не стане един такъв много умен, много елитарен, много демократичен, много граждански и целият ни народ като една риска раса от първия до последния човек да прилича поне на брата на Айнщайн, шегувам се, разбира се, до тогава няма да се оправя. И след като е така, тогава ще търпи всеки крадец и мутра на власт. Защото първо трябва целият народ да оправим, след това ще се справяме с тези, които са ни яхнали. Тази вълна от новини, в които се оваля като кюфте реалната новина, във всичките ни емисии, които вървят, повечето, тази новина за убийство, както много ясно професор Минеков каза, така минава пътюн. Ама тя от снощи, от новините, днеска до днес на обяд, не виждам да кой знае колко медии да се развълнували от това нещо. Или ама само се отбелязва. Виж, ти си от много години в телевизия. Не искам да ги броя, за да не ти направя лоша реклама, когато си между жени. От много години си в телевизия и виж как изглеждат новините. Някакви държавни структури и агенции са седнали да изчистят кои пътища трябва да имат винетки. Сметнали са ги километър по километър. После са сметнали и как точно хората ще се здобият с винетки. После са сметнали от кои селища до кои селища трябва да се стигне. Това е урок по география малко и малко икономика и две щипки сол. По едно време се оказва, че 13-14 селища, които са в Софийска голяма община, не могат да стигнат до центъра. Между другото, във Варна е същия проблем. Не можеш да стигнеш от Варненския свободен университет до центъра. Трябва да си купиш винетка. И в целият този хаос, създаден от собствената ти администрация. Включително с решение на Министерския съвет определя кои пътища... Точно така. Появява се героично премиера и под въздействието и диктовката на персоналните му пиари там или пък комуникатори или Господ знае какви са там в ГЕРБ величави умове. Слиза от небето по-точно. Слиза от небето и стоп! В новините на почти всички телевизии изречението беше и премиерът отсече. Стоп малко. Дай да видим как отсича, защото всяко него отсича. Толкова юначно. Да. Нищо няма да променят, това съм разпоредил на Регионалното министерство и АПИ, от това, което е било миналата година. Тъй като както Южната дъга е в рамките на града, така и Северната тангента също е в рамките на града и тя е правена за, повтарям, да им е по-удобно на хората. Така да пробва. Простичко, ясно и логично. Само, че същия той е... Кое е ясно? Това, да е по-удобно на хората, няма да плащат винетки. Само, че... Тоест всички ние, които плащаме винетки, пътувайки по магистралите, не. Е направено, за да не е неудобно. Не, искам да кажа другото. Аз това чух. Искам да кажа, че нормално е да не... По неговата логика и по северната тангента да не се плаща винетка. Само, че ти си взел само преди няколко дена като министерски съвет и като шеф на този министерски съвет, си взел точно обратното решение. Да. Северната тангента да е част от така наречената магистрала Европа. Значи тогава е взел неудобно решение за хората, сега удобно. На нас пък много неудобно да не плащаме данъци. Много е удобно за хората. Да. Ми дайте да ги спрем, бе. Аргумента, политическия, икономическия или не знам какъв вид управленски аргумент е да е по-удобно за хората.
Как го измисли това нещо? Как преди два дена беше едно, сега е друго. Именно. И затова решил, ай, няма да плаща, аре от мен да мине. Да. Айде, целувай ръка. Адвокат, аз искам да те върна към... Така се управлява и дюнерджийница. С белодробните трансплантации. Чуде се другото. Защо няма наказани, защо няма отрязани глави в дисциплинарния или смисъл на думата, моралния смисъл, политически смисъл на думата за виновниците, които осъдиха на смърт 20 българи, от които 4 са вече в гробището? Аз ще ти го обясня, ще се опитам да го обясня максимално лесничко. Внасяйки едно дребно уточнение, това, което каза професор Минеков. Значи, правителството убива, да. Само, че правителството си има имена. И шефа на правителството, който показа и преди малко, и на прекъсното, който взима еднолични решения и реално управлява като падишаха, използвайки правителството е нещо, което съкриеме, т.е. слагаме си тенекия на задника, всъщност убива Бойко Борисов лично. Той убива. Защото той решава за всяко нещо, дали ще са винетки, дали ще е нещо друго. Той решава лично, еднолично. Така че това е негово решение. И нека да кажем, Бойко Борисов убива. И това не му е първи път. И тук дори няма да стигам до самото начало като главен секретар, когато разпореждаше да се стреля с гранатомети по хора. Това е историята с чакъра. Да. Дори историята с чакъра, да, Европейски съд каза, че това е убийство. Дали? Започвайки оттам, до ден днешен той не спира да убива хора. И бих искал да се закача за нещо, което каза и Арман. Значи, как се оправя един народ? Защото народът също състои от много хора. Както и държавата, която дъвчат тия комунистически лидери Бойко и Цветан и прочие покрай тях Папач, политическа. Те твърдят, че държавата, нали, държавата е това, държавата е онова. Също държавата сме ние хората, народа сме ние хората. Е, как оправяш един цял народ? Хващаш ги един по един и ги оправяш. За съжаление, ние българите сме изключително задръстен народ. Защото чакаме да дойдат да ни оправят нас еднолично, да усетим горещината от към врата и чак тогава да разберем, че всъщност всяко едно такова действие ни касае лично. Не са убили нечие дете във Варна. Утре ще е твоето дете. И неговото, и моето, и на всички останали. И това се случва непрекъснато. Така беше и с жените, с Истанбулската конвенция. И виж как се взимат решението. Сега удобно за хората, защото хората изтрещяха, почнаха да крещат. Веднага, оп, обръщаме палачинката. Мирно, мирно, мирно. Същевременно, нали, за да завършим, защо Бойко взима еднолично решение. Бюджетен излишък 3 милиарда. 3 милиарда, не 3 лева, не 3 милиона, не 300 милиона. 3 милиарда лева. Значи финансовият министър е финансов министър, колкото аз съм рибовът. Очевидно, за да допуснеш 3 милиарда излишък. Който в рамките на 2 дни 160 милиона. Значи единственото нещо, което работи... В рамките на 2 дни от 3 милиарда останаха 160 така милиона. Така да останаха, за зрителите обяснявам. Така, останаха 160 милиона. Единственото нещо, което работи квалитетно в тая държава са кражбите. Защото това е кражба. Това е кражба. Значи, или финансовият министър е кръгъл идиот, за да допусне 3 милиарда излишък, или това е кражба, а най-вероятно и двете. Оказва се, че тези 3 милиарда, както всяка година и този излишък е фалшив, сумата и капиталови разходи не са направени и държавата е трябвало да ги вложи, не ги е вложила. Това е умишлено. Това е умишлено, за да могат да ги разпределят, защото бюджета, прословутия бюджет, който хората не знаят, това е закон за бюджет. Всеки път, когато Бойко каза, аз давам примерно 1,5 милиона на Илияна Раева, също той нарушава закона за бюджет. Всеки път. Да не казвам, че голяма част от всичките му тези решения са престъпления. Той не напразно си избра главен прокурор, да си дойдем пак на думата. Не напразно. Защото ако имаше главен прокурор, Бойко много от отдавна още на второ такова решение, ще е да прибай Ставри. Ма това в някоя друга държава, не у нас. Там, само, където няма главен да метна, прокурор, избран Бойко. Любо Дасов, който е член на съвет на старейшините по фискалната политика и така нататък, наскоро, и аз се очудих, каза тези милиарди 350 милиона за магистрала Хемус, така да се заделят в отделна сметка, е абсолютно нарушение на закона. Точно и каза, да. Нямаме сега, трябваше да дойде в това предаване, следващото предаване, как е обещал да участва, за да... Аз викам, бе, Любо, ти за пръв път казваш едно към едно. Това е абсолютно прав. На 100% няма такава бюджетна процедура. Не можеш да ги отделяш в отделна сметка. Не милиард и 600, милион и 600 хиляди не можеш да удариш. Лев и 60 не можеш да удариш, ако трябва да сме честни. Лев и 60 не можеш да удариш. Да, само, че отделя години наред и никой не може да му направи нищо. Защото народът се интересува от ракията, от салатата, от рушията, от сърните. Понеже в една парламентарна република тези 3 милиарда трябва да минат през санкцията на парламента. А когато са излишък в кавички, той се решава еднолично какво да ги прави. Ако искаш, си купи семки. Точно така. Или ако искаш да даде неговите хора да построят... Защото има закон за бюджета, както правилно каза адвокат Хаджигенов,
Този закон се гласува в Народното събрание. Ние може да имаме много претенции към интелекта на това Народно събрание, но това е органа в една парламентарна република, който гласува този закон за бюджета и се санкционира и се разпределя по пера. Тези 3 милиарда се санкционират от кефа му. И сега, поне в началото на предаването правихме за едни други милиарди една разработчица такава, айде, това е купешка дума, ама навързахме няколко неща, свързани с закупуването на прословутите самолети за 1 800 000 000, където се оказва, че единия нашия фаворит, големия брат от щатите, просто не изпълнява заложените критерии от самото правителство, именно, че сумата за самолети е далеч над 1 800 000 000. За 2 години не могат да доставят самолети, искат веднага плащане, не се знае какво точно да те ще поискат като условие от допълнителен разговор. Е, разни такива неща. Но малко преди специалната комисия към правителството да излезе с решение, вижте какво каза, да си припомним, какво каза падишаха. Това, което съм разговарял с пилотите, изтребителите, речеме, нов F-16, Block 70, е в значителна степен по-добър самолет от всички остатки, които се предлагат от старите Eurofighter, от грипените или от другите самолети. Но има комисии, които разглеждат тези оферти, по какъв начин не се месят дебели букви, подчертавам. Освен, че искам за нашата изтребителна авиация да има най-добрия самолет. По никакъв начин не искам да се меся, но F-16 е най-добрия. Аз искам да се... Значи, този спор според мен умишлено се насажда. Кой е по-добрия, кой е най-добрия, то е по-ефтин, он е по-ефтин. Значи това според мен е излишно в темата и се прави целенасочено. По-важното е друго. Значи ние сме микроскопична държава във всеки един смисъл на думата, освен в кражбите. Нали? Там сме на макро ниво. Бидейки микроскопична държава, ние няма как да бъдем силни във военно отношение. Няма как. По този повод тия 6, 16, 60 самолета, с кои ще воюваме? С Черна гора ли? За да е ефективно. Чисто военна гледна точка. Те са 8 самолета срещу кого. Колко ще да са? Все тая. И 60 да са. С кои ще воюваме? С Черна гора? Или с Македония? За да е успешно. Значи това е смешно. Това е жалко. Абсолютно безпредметно цялото това нещо. Това е, вероятно, е още една схема за кражби и продажби. Предполагам, няма как да знам със сигурност. Но това е безмислено. Аз бих искал да дам един пример, защото този ми тип изказани обикновено предизвикат бурни реакции. Ние трябва да пазим българщината на всяка цена. Пичове, по времето на развитие социализъм, когато великата българска, тук в кавички да сложим, народна армия, затваряме кавичките, наборяваше 100 000 щика с кирките, лопатите на кечи на строителни войски. Само в европейската част на Турция, само пехотата, бяха 1 милион души. Нали, да кажа защо и 60 самолета да купим, нали, с кой ще воюваме. Защото няма никакъв смисъл. Нещата от тогава не са се променили в цифрово изражение. Нашата армия в момента е 20 хиляди души, на която имаме сигурно стотина генерали станаха. На 20 хиляди души. 5 хиляди не запълни нещата. Мисля, това е смешна история. Също време тия милиарди и 600 ли бяха? Милиарди 800 и 90. 800 милиона, сега те първа. Без поддръжка, без обучение, без резервни части, без гориво, без нищо. Една малка част от тях биха стигнали да плащаме на НАТО, както те предложиха много отдавна, и да имаме някаква ефективна защита. Или аз бих предложил, значи ние, бидейки невъзможност да сме силни, нека сме умни. Аз бих дал възможност на НАТО да си изградат тук 3 бази. Ще ни плащат наем, за да си изградат базите и ще ни пазят безплатно. Аз затова се опитам да кажа хора, мислете с главите си. А Вова Владимирович, как Вова Владимирович, какво ние сме Крим ли? Е, аз не искам да сме Крим. Затова казвам, ето, 3 бази на НАТО или 2 или там колко трябва, аз не съм специалист по темата, очевидно. Ще ни плащат, аз съм виждал между другото натовска база в Италия. Огромно нещо, огромно нещо. Тя е военна база, приготвена за бъдещи военни действия. Е, вярвайте ми, там присъствува такова, че италянците могат да не поддържат армия. Изобщо. Това имам предвид и тук, можем да се направи. С това казвам, нека да сме умни. Няма как да сме силни, очевидно. Арман, а мен тук идеята ми е... Що за поведение и начина, по който се взимат решенията? Обявяваш международен конкурс, едната фирма очевидно не е извън условията на конкурса, конкурентна фирма от името на Грипен ги казва тия неща.
И Румен Радев каза, че е тържество на лобизма и е много прав като капе да имат мъжеството да признаят, че взимаме политическо решение, не си играем на конкурси и на условията и нататък. Знаеш, Сашо, има един проблем. И той пак е свързан с глупостта и аматьорщината във властта. Не му кът лък, му викаха възрастните хора едно време. Дори да вземат правилно решение, те не само знаят да как да го направят. За хората, не му кът лък е да не се хванеш и да свършиш някаква работа. Да, или другото е му кът. Не им се отдава, бе. Да. Виж, дали е грешно или правилно решението, дали трябва да си купим самолети или не, въобще да. Не разсъждавам. Нали, ние не сме запознати с параметрите на сделката. Нали, колко бил на льота на Сааб, колко бил на 16-тицата и така нататък. И нито го продават с оръжието, другите без оръжието, така че там се появяват и ни разлики в цифричките. Все едно. Всяка от компаниите има интерес, разбира се, да си продаде самолетите. Ние правим някакъв див конкурс, в който обясняваме, че избираме по-хубав самолет. Абе, излез като бял, възрастен мъж, нормален, вменяем и кажи, хора, вземаме политическо решение. И политическото решение е да купим F-16 E-блок. Защото? Да. Полезно обясними причини. Край. Няма какво да си играеш на конкурси и на... Избирам аз този безумно скъп европейски самолет, който ние очевидно, че не можем да си позволим. Някакви самолети, други, трета ръка от Португалия, някакви не знам си каквото, конкурста, втора фаза, трета фаза на баба му хвърчилото. Излез и кажи, Макдоналд Дъглас трябва да влезе в България. Това е стратегически важно за страната ни, защото след което трябва да следват сериозни аргументи. И икономически, и военни, и стратегически. Дръж се като мъж. Той в момента се държи по начин, по който... Кой трябва да се държи като мъж, не разбрах? Онзи там, който беше убил дете наскоро. Толко се държеше като мъж, нямаше да убива собствения си народ? Да. Той се държеше по същия начин, когато ставаше дума за Белене. Ще строим Белене, няма да строим Белене. Ама това е гьол. Всъщност, абе, тя площадката струва пари. Абе, това да не са бидончета да преместим реакторите от едното място на другото. Ама защо пък да не ги преместим? През различни периоди от време ти цитирам все негови изказвания, мога да продължа с цитатите. Казвам го, защото е друг стратегически проект. Да, не касае армията, но касае енергетиката. И тя е стратегически почти толкова важна, колкото армията. Не му пука. Той през два дена ти казва нещо различно. Само накрая, като един пример за поведение на властта. Дайте теменушка, бе. Теменушка, тази да. Теменушка, да гледайте как реагира на китайската капка. На наивната китайска капка. Сиреч на мен. Секунда само. Само не бягайте от следния въпрос. Като сте отговорен човек, защо подарихте 27 милиона на Ахмед Доган? За какви 27 милиона? Много добре знаете за кои. На ТЕЦ Варна, студения резерв от Марица Изток 2. Студения резерв е изискване съгласно европейските правила и съгласно правилата на НЦУИ. Студен резерв е имало винаги... Не, признайте, че ги подарихте. Не бягайте от въпроса. Не ви отива. Отговорете ми на поне на въпроса, който ни отговорихте. Защо дадохте 27 милиона на Доган? Пак бягате. Не, защо пак бягате? Аз това не мога да разбира. Трети път ви питам, защо подарихте на Ахмед Доган 27 милиона от студения резерв? Дайте най-после... Никой нищо не е подарил. Никой нищо не е подарил. Напротив. А какво е? А какво е? Какво е? Госпожо Петкова, не ви отива така да бягате. Не ви отива просто така да бягате за трети път. Е? Много смешно, да. Много си нахален сега, може да. Но тук има и нещо друго, защото те са свикнали да получават удобни въпроси, да дават удобни отговори. Не обичат по този начин. Затова бягат и видата как се спасява само. Това е скетч. Да, скетч. Истински. Това е почаплен. Ти очакваш да ти кажа. Да, разбрахме с Ахмед Доган и това не е политическа, економическа разбиранка. Раздарихме си парите както трябва. И така, това ли чакваш да ти кажа? Нещо. Дори те не са толкова тъпи. А всичко останало е това. Обръщат ти гръб и бягаш, защото няма как. Отговор няма. Да. Ама що да ги открадна? Ти пък си много груб към жената. Аз не говоря, аз подарихте 27 милиона на Ахмед. Как така да ги е подарил? Той има конкурс за студен резерв. Абе, конкурс. Питай как за конкурса. Това за самолетите, като всеки един да. Конкурс държавата. Да. Не, освен това, тъжното е, че си единственият, който конкурс. Задава този въпрос. Това е... Ама защо? Къде си ти колегите? Ти си единственият, който задава този въпрос. Къде са останалите? Нали са журналисти? И аз това се чудя.
Не, впрочем не се и чудете. Първо, подбирай си събеседниците, защото ще идеш на съд. Нали? И освен това ще ти направя закон. Да, народен съд. Ако искаш да набереш това, ще ти направя закон, да. Също никой не го чу от твоите колеги. Това е зловещо. Никой не го чу. Никой не го чу и никой въобще темата за това, че връщаме се по любимата тема на Вежди Рашидов, който е поканен да си каже, поканата е нон-стоп, когато поиска да каже, вярно ли е, че като министър даде 27 милиона Главбулгарстрой за ремонт на квадрат 500, а в същото време Главбулгарстрой сега му строи къщата в квартал Исток. И при какви условия е нормално да каже, защото е политик и е шеф на комисията по медии и култура. И тук не питаме дали има престъпление, питаме дали има конфликт на интереси. Не е друго. Конфликт на интереси питам само дали има и с това приключваме темата. И като заговорихме на тая тема, аз закачу пак нещо, което каза професор Минеков в началото, което някак си мина лесничко. Колко 250 милиона ли казах сте за Пловдив? Ще ли да... 20 милиона е дал министър Иванов. За инфраструктура. Да. Те ще съборят Пловдив, ще го построят наново ли за тия 20 милиона, че не разбрах? Ама нямало да стане сега, по-нататък. Да, някой друг път. Тоест, като свърши това, той ще вземе парите сега, пък това ще го построим друг път. Значи, виж, държавата по времето на другаря Бойко Борисов, вече трети половин мандат кара, единственото нещо, което работи освен кражбите, е хаос. С една дума може да се опише управлението на ГЕРБ и лично на другаря Борисов. Хаос. Това е. Дай сега ще вземе ни пари, някой ден ще свършим работа. Кога ще е това? Друг път, нали? Последно, Арман. Госпожа Теменушка, която се опитваш да набереш от коридорите, беше шеф на комисия към АДФИ. Не мога да го... Агенция за държавна финансова инспекция. Да, и направи инспекцията на АЕЦ Белене проект. И хвана толкова огромни кражби. Тя ги хвана в нейния доклад, са нейния подпис стои отдолу. Тя беше шеф на тази комисия. Тази жена в момента, преобразена като министър, сложила се друга нощна шапчица, иска да прави Белене с някакви марсианци и китайци. Тя няма да може да го направи. Въпросът е, че там пише едни много милиони, които са откраднати. Милиарди. Те са милиарди, но тя жена се толкова хванала с молив, проверявайки. Кво става с тези пари? Дето бяха откраднати от Белене, тя е тръгнала да ги затулва с други пари отгоре. Остана 16 милиарда ДДС откраднати. Тя лично е констатирала това. Това нещо трябва да е предадено в прокуратура. Тя е министър в момента, може да ви... Тази кражба я хвана лично тя. Тя е героя. Какво става с героя в момента? Ето, това не мога да разбера. Финал... Много съм натъжен. Повях на тази теменушка. С финала се връщам към началото. Така. Министерство на здравеопазването за пръв път се управлява не от лекар, а от счетоводител. Господинът, забравих името му, е известен като Кирил Ананиев, е известен като велик бюджетар. Създава националните бюджети, отдавна е работил това. Аджеба, този министър, защо не направи така, че от този нещастен бюджетен излишък да плати тези 270 милиона на чуждите болници и да се прекрати тази мъка и убийство на живи хора. Или направили план за погасяване на това, на разсрочено плащане, ще ли да... Ама от това не може да се краде. Но докато тече този план, ще умират хора. И докато се върне доверието, ще минат години. Е, как да откраднат от чуждите болници сега? Направихме план, но означава платихме пари. Да, а те трябва да платят. Да. За да не умират хора, трябва да платим пари. Имам те намерение. Ще си купат мерцедеси, нали сега четах, че шефа на АПИ си е купил два Туарега за по 200 и кусур хиляди, днеска го четах. Туарега е с джипове, Volkswagen само. Точно така, все това какво е. Мислата ми е, че те харчат ни огромни кинти, обаче ги харчат за себе си. Това са нашите пари. А децата, които умират, са нашите деца. Или нашите родители. Или ние сами. Да вземеш пари? И няма как. Еми, това е проблема. Да. Е, да, всъщност това е проблема. Аз за това ти казвам, преобразованието е голямо. От саниране можеш, от лечение не можеш. Особено ако е в чужбина, защото там гледат в ръцете. Ако си проверяваш ти, намираш злоупотреби. Ако си министър, внасяш руснаци и технологии. Много съм се отвратил след белодробните трансплантации в детската болница. Как е, говорихме по-начало в предаването при мен доклада, одитния доклад. Имате, няма, да. Професор, 127 милиона са предвидени 2012-2020, 85 милиона са изклепани вече от Любо Спасов покрай правителствена болница. Това... Диков, наистина хаос. Абсолютен хаос. Държавнически хаос.
Разчита се на едно или две лица нещо да свършат в това правителство, да, такива няма. Законотворчески хаос. Инициатива на недоучили милиционери. И в същото време нескончаем грабеж. Нескончаем грабеж и корупция, каквато няма никъде в Европа. Това е. Много е черноглед. Аз съм щастлив човек, тази седмица за мен е прекрасна, защото вече трети ден ни обясняват, че винетната система в България работи прекрасно и аз съм щастлив. Това наистина е, да. Да, и всички казаха, че е тръгнало успешно и виж как грея. А това, аз понеже темата за образованието и здравеопазването... Последно изречение, адвокат, ми е винаги на сърце, защото това е нещо, което оправя в действителност един народ. Образование и здравеопазване. Как да го събера в едно изречение това? То е за книга. Значи, това, което правят, крадат нашите пари за всяко нещо. Превръщат ни в стадо овце. Единството хубаво нещо, което виждаме, че Бойко и компания ще стискат властта със зъби до края и накрая ще виснат на нея. Но за да се случи това, народа трябва да си извади главата от бурканите с трошията и от ракията, и там и от сърмите. И трябва да излезе с камъни в ръце. Защото е крайно време. Защото днеска убиха нечи друго дете. Утре ще убият твоето дете. Или моето. Или твоите родители, или моите. Това е. И това трябва да стане сега. Сега минаха 30 години в чакане. 30 години минаха в чакане. И едно и също. И става все по-зле. Не става по-добре. Става все по-зле. И ще става по-зле. Докато седим на дивана в хола. Уважаеми зрители, след този кошмарен финал, накрая нещо доста по-приятно, по-красиво, за добро или за лошо и така интелигентно. Арман нещо саботира. Не, казах, че хубаво каза и аз помисля, че винетките. Да, така. Сега ще видите. Нещо е, което, ни, което да ми ще има много по-често да е предаването, ама просто се в друга посока го теглим, а какво да се прави. Така е, няма как. Гери Дончева и Барбара... Виторели. За мен е Барбара, да. Изиърп. Сложно. Гери, кажи ми, като ти ще бъдеш в ролята и на преводач, кажи ми как е ослепително скромен. Shiny humble. That's me. Oh, that's you. Oh, that's you. Okay. Добре. За теб какво е? Кое е най-важното, което трябва да знаем? Първото, което и най-важното, което трябва да знаем за теб. What is the most important thing that we have to know about you? За мен като кралица на красотата е добре да знаете, че не съм само красива отвън, както хората си мислят, а също имам и съдържание. И посланието, което се опитвам да направя като кралица на красотата, е да покажа красотата с цел и също така с интелигентност. Така че освен това, което виждате отвън, има и хубав човек отвътре. Винаги се опитвам да подобрявам себе си, да стана по-добра в професията си, също и в личния си живот. Така че за тази визия имам много чувствителен и скромен човек, като вас. Мислиш ли, че някой се интересува колко си интелигент? Do you think that somebody or anybody cares how intelligent you are when you look like this? На първо място има доста клейма относно фешен индустрията, относно пазара на конкурси за красота. Обаче, когато някой разговаря с мен поне за 5 минути и разбира, че има нещо различно и започва наистина да се интересува. И това е, което искам да направя. Да разчупя тези схващения и клейма и да покажа, че в днешно време, в 21 век, не е достатъчно само да изглеждаш добре отвън. Наистина трябва да имаш добро съдържание, за да постигнеш нещо в живота си. Красиво лице в днешно време не е достатъчно.